Рестриктивните мерки за ограничаване разпространението на коронавируса неминуемо рефлектират и върху децата. В такива моменти те имат нужда от повече внимание и по-големи грижи за справяне с изолацията. Ето и съветите на специалистите в тази посока. Децата реагират на стресовите ситуации по много различни начини. Те могат да станат тревожни, да станат гневни, да се затворят в себе си, особено когато престоят им вкъщи е много продължителен и дълъг. Хубаво е да се отговори на реакциите на децата. Изслушвайте техните притеснения, давайте им любов и повече внимание. Ако е възможно, дайте на детето да играе повече и да се отпусне повече, отколкото когато е ходило на училище. Придържайте се към редовния график на детето, доколкото е възможно, и му помогнете да се приспособи към новите условия и новия начин на обучение. Този аспект, как да учи уроците си вкъщи, как да контактува онлайн с приятелите си, всякакви такива настолни игри, които можете и успеете да му осигурите. Играйте с тях, рисувайте, танцувайте, гответе заедно, научете ги да правят полезни неща, които досега не сте имали време да им покажете. И много важно е да се обясни на децата каква е ситуацията и им разкажете как може да се намали риска от заразяване, какво трябва да правят, как да се предпазят, и по този начин те да разберат най-добре от своите близки какво може би ги очаква и какво предстои, как да се предпазят от това. Търсете специфичен подход към децата, но ги третирайте като възрастни и им обяснявайте спокойно сериозността на положението, съветват още психолозите. Накарайте ги да се почувстват част от решението на проблема със своето отговорно поведение, а в същото време се стремете да ангажирате вниманието им и да запълвате свободното им време с полезни занимания и приятни игри.